Искате да защитите вашите мебели от червено вино, кафе, мляко, вода или кола. То тогава не се колебайте и използвайте финишите на Осмо. И понеже не вярваме само на думи, правим тест на живо. Както се забелязва от проведения тест, не се притесняваме от разливането на вино. Нека да направим същия тест и с кафе. Отново забърсваме, разбира се, не остават следи. Последвайте ни за още актуални съвети.